Сега, да обърнем внимание на един зов за помощ. Ако можете да се отзовете, би било прекрасно. Става въпрос за 28-годишния Емил Цветков от София. Изключително силен човек. Той се бори с рака години наред. Сега му предстоят прегледи и операция в Израел. Сумата, която обаче трябва да събере, е непосилна за неговото семейство. Вижте следващия репортаж и ако можете, отзовете се. Ако не знаете историята на Емо, едва ли ще разберете, че се бори с тежко онкологично заболяване. Диагнозата не е свалила усмивката от лицето му и до ден днешен, въпреки изтощителните химиотерапии и операции. Битката с болестта започнала през 2012 година. Преди това усетих силна болка. Отидох на лекар-уролог, който ме прегледа, каза, че всичко е наред. Изписа ми лекарства и след около месец, всичко беше минало, след около месец пак се появи същата болка и отидох при същия доктор, който дори не ме прегледа, каза, че всичко е наред. След което потърсих помощ от специалисти, химиотерапевти, онколози, които ми казаха, ще направим 2 курса химиотерапия и забравя за случая. Не забравил за случая обаче. Напротив, допитал се до мнението на чужди специалисти и така стигнал до Израел. Там ми направиха скенери, изследвания на кръв, на бял дроб и така нататък. И там се установи, че трябва да се прави химиотерапия много силна и след което костно-мозъчна трансплантация. Цената на лечението в Израел е между 150 и 200 хиляди евро. Сума непосилна за Емо и семейството му. По принцип казва, че това ако се направи, имам шанс да оздравея, не просто да съм в ремисия, ами да оздравея напълно. Другото е... По принцип казаха и за стволовите клетки, че има вероятност 40%, дават ми вероятност 40%, за да сработят тези клетки. Но сработят ли, ми казват, че до 100% мога да се оправя и да забравя за болестта. Това е. Своя кауза е превърнал оздравяването на Емо и неговият братовчет, който потърси екипа ни. Към него се присъединиха и най-добрите му приятели. Като малък те ми дадоха шанс да живея един нормален живот и реших и аз да се опитам да направя нещо за тях. И се моля на вашите зрители, ако има все още добри хора, да му помогнат, кой с каквото може. Помагаме с всичко, което можем. Подкрепяме го морално, дори сега, когато се наложи да замине, сме направили всеки от нас каквото може, за да направим това нещо възможно. Емо е истински мъжкар и аз съм абсолютно сигурен, че ще се пребори с това нещо. През известно време заедно изкачихме Черни връх и така в процеса на качване, понеже не се беше подготвил много добре с дрехите, на връщане така имаше проблем малък, но не каза нито дума за това, че нещо го притеснява или че му е трудно или че му е тежко. Сигурен съм, че ще се справя. В това е убедена и съпругата на Емо, Диляна, която казва, че мъжът ти е най-борбеният човек на света. Най-силният, който познавам, по-силен от всички нас взети заедно. Никога за нищо не се оплаква, колкото и да е тежко, и въпреки цялата тежка химиотерапия, нито един път не се е отказал и не е мрънкал. За нищо. И освен, че ние го подкрепяме, и той много ни подкрепя, като постоянно ни успокоява. Той успокоява вас? Да, вместо да обратното, той успокоява нас. Емил и Диляна не спират да кроят планове за бъдещето, когато ще сбъднат най-съкровената си мечта – да имат деца. Помогнете на Емо. Ние също приемаме това като кауза. Може да ни пишете информация за неговата банкова сметка, за това как може да му помогнете. Свържете се с нас, с предаването, или пишете на страницата ни Денят започва във Фейсбук. Ние ще ви дадем контакти. Пожелаваме му кураж и да продължава с силния си дух и, разбира се,